Здравейте, приятели! Днес, както бях обещала, влизам на лайв с вас. Много се радвам, че ще можем да говорим на една много интересна тема. Защо нещата не се променят във вашия живот и как въобще може да промените вашата действителност. За тези, които не ме познават, казвам се Нели Лесър. Аз съм психолог, психотерапевт. Аз съм преподавател също в университет в Майами с много прекрасни студенти, които обучавам на психотерапия. Те правят мастер за да станат психотерапевти. И въобще се смятам за един такъв женски трансформатор, където давам много практики, много визуализации, енергийни практики, за да може жените, здравейте, много ви благодаря за сърчицата, където жените могат да израснат на едно друго ниво и изобщо да живеят живота си много по-и осмислено, и в удоволствие, и много да бъдат себе си. Здрасти, Петрянка, здрасти, Еми, здравейте, Петя, виждам Биляна, много се радвам да ви приветствам. И въобще този лайв днес мисля да е за това, как ви да направите такава промяна в живота си. Някои може да нарекат квантова промяна, аз не винаги харесвам тази дума, но ако искате да направите, да кажем, радикална промяна в живота си, със сигурност този лайв ще е за вас. Благодаря за всички сърчица и аз ви пращам. Тук е такъв слънчев ден в Майами, 10 сутринта, и аз съм много повдъшевена да говоря на тая тема, защото в последно време много изследвам това, какво, има ли такъв начин, където ние по-бързо можем да стигнем до такова осъзнание, където ние по-бързо можем да влезем в друга реалност. Здрасти, Елка, Мирена, Еми, супер! Така че, често получавам аз въпроси за това, как можем ние да променим нашата реалност, как да направим такава промяна, как мога да достигна ново ниво в финансовото си положение, как мога да избягам от тези повтарящи се ужасни сценарии, в които съм или изоставена, или измамена, предадена и обстановката и партньорът може да се променят, но същността остава същата. Тоест, постоянно привличам такъв тип отношения или резултата ето такъв. Аз съм оставена, измамена, предадена, недооценена, обезценена. И така че, когато същността при нас е 3 градуса, минус 30, Петранка студ. Но и там има красота в това. Супер! И тогава, ако се интересувате от това, как можем ние да променим нашата реалност, останете, разбира се, до края, защото мисля да ви дам практика за това как да повишите вашето самочувствие, в самооценката си, как да почувствате тази подкрепа в себе си. И Здрасти, Дианка, Елка, добре, виждам ви, момичета, супер се радвам да съм с вас. Да, вече аз съм автор на много курсове, дори на български, много. Точно днеска се замислях за новия курс, който ще започне януари, който ще е като продължение, може би, на травми или на едно още по-високо ниво, да кажа, след травми, който момичета, които сте изкарали, знаете, че там давам визуализации с всяка стъпка, използвам символ драма, но този път ще бъде за хармонизиране на мъжко-женски отношения. Здравейте, супер, виждам ви, момичета, приветствам новите, които се включват сега. И така че мисля, че тези курсове наистина променят много животи, много съдби и аз посвещавам моята работа към това винаги хората да достигнат осъзнатост, хората да достигнат мащаб, да достигнат нови висоти, повече изобилие и пари и да кажа, прекрасна самореализация, там където наистина те се чувстват
и живеят в удоволствие. Те чувстват, че това е тяхното, те са в тяхната мисия. Така че, ако, разбира се, интересувате от всички такива теми, запишете се, ако още не сте в моята Facebook страничка, където в момента е лайфа. Също имам YouTube канал, където често качвам видеа. И това нека да бъде нашия енергиен обмен. Много ще се радвам, разбира се, да задавате въпроси, да може би пратите дори това видео, ако мислите, че ще е полезно на някой от вашите приятели, роднини. И защото ние ще говорим за това, какъв е този квантов скок, за който всички говорят толкова много в момента, как се осъществява, но от психологическа гледна точка, разбира се. Знаете, аз съм психолог, психотерапевт, така че това е моята тема, така, моята ерия на експертиз, т.е. там съм експерт наистина. И да видим какво ви спира, защо вие не може да направите ето такъв скок или такава промяна, за да не наричаме това скок, промяна в вашата реалност. Защо всичко в живота ви остава същото? Защо живота ви не се променя драстично? И ще получите отговор на тези въпроси, надявам се, днес. Така, има хора, виждам, че има въпроси. Здравей, Нели, мислиш ли да издадеш книга на български? Точно днеска говорих за това с една моя прекрасна приятелка за издаване на книга, защото мисля, че вече е крайно време. И точно говорих как моят български не е великолепен, но тя трябва да ми помогне с българския, пък аз със знанията. Така че да, абсолютно обмислям и то ще е такава книга, която не знам, може би съществува, може би не, но това е моето. Аз точно това и говорех, че с никой не сравнявам от какво другите правят. Ще бъде много практическа, т.е. дори в книгата ще бъде супер практика, с обяснения, такива, както винаги го правя и в курсовете, на сложни концепции на много достъпен език, и ще има към всяка книга линк към определени терапии, защото аз не вярвам само в теорията. Ви това вече трябва да го знаете от мене, ако ме слушате отдавна. Много хора казват, да, спри негативното мислене, започни да пишеш афърмации, започни така, започни... А как така? Как когато аз нямам този опит в психиката и се всъщност заставам на този или стъпвам на този стар опит? Няма как. Тоест никой как, добре, как да го направя. Аз не мисля, че на мен там е силата. Всъщност, чрез терапии мога да доведа човека от точка А до точка Б, защото показвам на психиката, има и друг начин, можело и така. Петрянка казва, да, живота се измерва преди, след курсовете. Нели, много благодаря за тези думи, момичета, супер. Вие ме така стимулирате, давате енергия, както казах, всичко в света е енергиен обмен и аз така получавам пък от вас енергия да правя нови неща, да творя. И вижте, има хора, които обичат да се променят, да трансформират живота си постепенно, да? Стъпка по стъпка, постепенно, на етапи. Понякога психиката на много хора е ригидна, не пуска толкова бързо, колкото при други. Има хора обаче, които обичат да променят живота си радикално, бързо, за кратко време и с минимални усилия. И кой не иска това? Да, ще кажете, разбира се, всеки, но не всеки му достига ресурс в психиката да направи такава промяна. Но искам да кажа, че това не е детинско, че това е възможно и няма да говоря за това, просто действайте, да ви давам мотивационна тук реч. Действайте, да, и ще успеете. Със сигурност не мога да отрека това, че трябва да има и действие от ваша страна. Но вие, за да влезете в това състояние, където вие ще тръгвате да правите действия от вътрешен импулс, тогава нещо друго там трябва да се случи. Затова няма да говорим за действие на днешния лайф, може би на друг, но до края на лайфа буквално искам вие да разберете целият алгоритъм за осъществяване на този преход. И откъде започва всичко? Вижте, всичко започва с какво? С вашите мисли. Мислите са, знаете ли, мислите са конструктурът, градивните елементи на вашата реалност.
И ако не харесвате нещо в момента в реалността си, тогава вие трябва да погледнете вашите мисли, които се въртят в главата ви всеки ден. Дори понякога давам такова упражнение, където да сложите нотификация на телефона на всеки 2-3 часа, когато той звънне или ви даде сигнал, спираме и се питате, а какво в момента мисля? Каква беше тази последна мисъл в главата ми, да? Защото мислите ви са реални. Буквално те са материални. Тоест, те материализират това, което се появява във вашата действителност. И днес ще ви обясня защо и как работи. И това не е езотерика, това е научно доказано. Вижте, мислите са градивни елементи на вашата реалност. Защо? Защото мислите са толкова много и 90% от мислите ви са едни и същи. Едни и същи, които се повтарят всеки ден във вашата глава. И ви дори не осъзнавате, дори не осъзнаваш по-голямата част от тях или от това какво се случва във вашата глава. Но просто знайте едно нещо. Във външната реалност се случва само това, което се случва тук. Само това, което се случва в главата ви. И ако не харесвате нещо във вашата реалност, да, това означава, че имате мисли, които създават тази реалност. Какво следва след мислите? Следващото звено във веригата са чувствата. Имаме, мисъл, тя произвежда, сътворява или формира чувства. Мислите сигнализират на тялото ви да изпитва определени чувства. Вижте, ако имате мисъл в главата си, че нещо не е наред с вас, че вие не сте достатъчно готини, не сте достатъчно умни и каквото и да е, или нищо не става, ма къде съм тръгнала, тогава, знаете ли, мозъкът ви сигнализира на тялото ви за тази несигурност, тази скованост, това постоянно недоволство от себе си. И тялото ви излъчва към света какво? Недоволен съм от себе си, недоволна съм от себе си, недоволна съм от себе си. Или не ставам. Или тук не ми достига нещо. И разбира се, светът отразява и казва: да, така е. Все още има факти, все още други обстоятелства, при които, ти си недоволен от себе си. Разбираш ли? Тоест, такива обстоятелства ще се случат във вашия живот, такива думи ще чуете, с такива хора ще се срещате, които да потвърдят това. Да, така е. Да, ти още не можеш съвсем. Не ти липсва ти нещо. Така че светът е буквално пълно огледало на теб. Това, което е вътре във вас, и това вие ще виждате отвън. А сега вижте как това ти влияе. Ако си свикнала да живееш в постоянно състояние на страх, постоянно състояние на неудовлетвореност, на тревожност, може би на срам, на вина, въобще така нататък, тогава просто създаваш реалност около себе си, където има все повече това и това. Да, такъв страх, повече тревожност, повече недоверие към себе си, повече чувство на нещо с мен не е наред, или чувствам се виновна за проблемите на целия свят, на всички хора около мен. И осъзнаваш, че тези чувства, които изпитваш, са се превърнали в теб. Сякаш част от теб, сякаш са твоя характер, сякаш са това, което си ти. Сякаш просто са се превърнали в теб. Ти си вече такава, разбираш ли? И дори не осъзнаваш, че всичко, което се случва вътре в теб, всъщност ти можеш да го наблюдаваш като страничен наблюдател. И можеш да го промениш, можеш да го трансформираш. И какво се случва след това? Мислите, казахме, оформят чувствата, да? Те шейпват, сформират чувствата, а след това формират и определени действия. Тоест, от това състояние, как аз се чувствам, аз ще започна, или няма да започна, да извършвам определени действия. Аз може да почна да прокрастинирам, защото
съм постоянна тревожност, недоспала, просто изчерпана енергийно и не ми се иска нищо да правя, а мога да събуждам такива грещи очи и да кажа, да, може би с коя книга да започна да пиша, да, колко интересно, кой курс да създам. И тая енергия да я насоча в творческа енергия или да я насоча, не винаги в творческа енергия, може да я насочите, примерно, ако вашата ценност, според вашите ценности тук, на някои ценности красота, да отида на, тогава тая енергия ще насоча, ще отида на джим там, на фитнес, ще отида на клас да танцувам, на йога, ще отида на разходка, ще отида там на някакъв фейшъл, как му викаме на български, такова красота за лице, ще си направя масаж или каквото и да. Ако вашата ценност е, примерно, искам да създам изобилие като, примерно, не знам, там real estate properties, да кажем, да вложа много в недвижимо имущество, да, тогава ще започна да гледам, къде се продава това място, какво, но аз ще правя определени действия, идвайки от вътрешното ми състояние. Или, както казах, няма да правя, защото моето вътрешно състояние е на абсолютно света свършва, ужасно трудно, всичко е такова каквото е, аз нищо не мога да променя, просто аз се плаша от обстоятелствата, от света, те са все едно по-големи от мен, аз съм по-малка и аз трябва да се свия и просто ако оцелея, съм на ниво оцеляване и трябва с това да се примеря едва ли не. Но вътре във вас има част, която казва, не, ти можеш повече, ти знаеш или твоя живот е ценен, важен, ти можеш. И за това се случва такъв вътрешен конфликт или вътрешна борба, за което аз често говоря в курсовете, където егото иска само вие да оцелеете на ниво просто, да, това е работило до сега, ти си тук жива, здрава, добре, няма никакво значение за егото, за тази част от психиката. Не говоря его от социален аспект като гордост или това, а от психологически аспект, където егото, това са нашите защитни механизми, за да можем ние да оцелеем. И щом сме оцеляли до сега, прекрасно. То въобще не се интересува, или тази част от психиката не се интересува колко ви сте щастливи, колко сте удовлетворени. Обаче има друга част от психиката, където казва, не, ти можеш повече, не, това е един живот, имаш, трябва да си щастлива. И тогава става такъв пожар, за който винаги обяснявам, между тази и тази част. Този пожар вътре във вашата психика, това е вътрешен конфликт, който дърпа супер много енергия. И когато дърпа супер много енергия, ви започвате да изпитвате и психосоматика, защото почвате да се разболявате, вече тялото ви не издържа, тялото казва, стига. Не мога да поема дъх, да. Тогава и вие се чувствате, разбира се, в такова състояние, където нищо не ви се прави, нямате мотивация, не се активирате, защото очите не греят, да? Вие не живеете в удоволствие, а цялата енергия се слива там, отива на там. И така че от това състояние, хайде да се върнем, тук беше като малка скоба, но да се върнем към това състояние, което вие, значи, изпитвате отвътре, това ще е база, фундамент на това вие дали ще правите действия или не, какви действия ще правите. И знаете ли, това се случва често, когато човек работи толкова усилено, там мъчи се, прави много и казва, не, още малко, давай, тук се буквално изнасилва себе си, но нищо в живота му не се променя. Защото живее от такова състояние, живее от тази енергия. Тоест, вашето състояние, запомнете, е вашата енергия. Вашата енергия, запомнете, е равна на вашата реалност. Ето така функционира всичкото това. И ако искате да промените реалността си, значи променете енергията. Да искате да промените енергията, с какво трябваше да направите? Спомнете си, променяме вътрешното състояние. Да промените енергията, значи трябва да промените чувствата си. А какво беше? Спомнете си първо преди чувствата. Да промените чувствата си, трябва да създадете нови мисли. Нови мисли в себе си, които ще доведат до нови чувства, които ще ви доведат
до нови действия. Разбирате ли? И не, разбира се, всичко толкова просто, защото вашите реакции много често са на автоматик, защото вие сте попили определени сценарии, вие вярвате в определени убеждения, вие хващате мисли, които са на подсъзнателно ниво, които управляват вашата реалност, вашата действителност. Тоест, тук трябва една чистка, нали, много... Аз ви давам алгоритъма, кое е първо, второ, трето, но за да стигнем до тези нови мисли, тук вие трябва да се разберете с това. Това убеждение въобще мое ли е? Аз наистина ли вярвам, че парите толкова трудно са печелят? Или наистина ли вярвам, че всички мъже са козли? Или майка ми е повтаряла толкова често, като съм била дете, че просто аз на подсъзнателно ниво това ми е имплантирано като едно семенце и то е всъщност, което ръководи живота ми. Защото дори Фройд казва, знаете ли, всичко, което е във вашето подсъзнание, то ви ръководи и само когато вие го изкарате и го осъзнаете, тогава то спира да води живота си и вие започвате да управлявате вашия живот. Тоест, когато човек има ясна опора в себе си, че знае, че може да се справи с всичко, че не се страхува, да, каквото и живота да му хвърли към него, че той ще се справи. Тогава какво? Това е на ниво тяло, разбирате ли? И ето тогава той започва да излъчва тези мисли, тези чувства към света, а света го подкрепя, както казах, Тома огледало и казва, да, съгласна съм. Съгласна, абсолютно, че можеш да се справиш. И ето тук идва the key moment, това е ключето. Как се изгражда тази основа? Да? Как вие може да стигнете до това усещане, че каквото света ми там даде, аз ще се справя? Когато премахнете вече тук вашите блокажи, т.е. когато започнете да се замислите въобще, те чувства мои ли са или аз съм ги прихванала тук от хората около мене, защото съм свикнала като дете да чувствам чувствата на мама или на баба. Това са нейните страхове, това са нейните разбирания за живота, но аз на 100% съм ги взела и това мене в момента ме спира. Аз се чувстваш като... искам да тръгна напред и нещо ме блокира. Ама то не е осъзнато това нещо, защото това е на ниво подсъзнание. Дори ви на логика, ако казвате, искам красиви отношения, искам изобилие, искам това, искам това, обаче всичкото това, несъзнателното възпира. Това са нездравословни модели, сценарии. Това са неща, които вие сте хванали буквално копи-пейста от вашите родители или там баби, дядовци, който ви е гледал. Това са вашите травми, които вие никога не сте трансформирали. Това са опити на психиката да затвори нещо, някакво непреживяно събитие, някакви чувства, с които още не сте се справили, защото там някъде като дете това е било много болно. Истина, тая болка седи във вас, там се дърпа енергия и психиката иска да затвори това, но никой не ни учи как. А как можем това да го преобърнем, как можем да го трансформираме? И всичко, което правим на курсовете, които създавам, независимо на кой курс, дали любов към себе си, дали курсовете първите, които направих за травми, дали сега психосоматика, който върви, винаги, да, това е възможност вие да погледнете във вашия вътрешен свят. Това е възможност вие да се справите с тези блокажи, с тези убеждения, с тези сценарии, да разопаковате травма от детство и да я трансформирате. Защото под всяка травма, под всяка болка, така да кажем, травма е много такава дума, психологията вече изтъркана, може би, но под всяка болка стои супер много ресурс. И когато вие се доберете до този ресурс, психиката просто казва, вау, може и така,
И тогава енергията потича. Разбирате ли? С една дума, много често енергията е като блокирана, като под капак. И ние отваряме този капак, за да може тя да циркулира естествено във вас. И да, аз започваме януари, съм се замислила за този нов курс, съвсем, който никога не съм правила такъв, който ще използва отново, ще използвам символ драма. Това са такива терапевтични визуализации, където психиката всяка стъпка получава ресурс, разопаковаме определена травма и трансформираме нещо и ще е насочен към мъжко-женски отношения. И отново, какво означава това? Това означава, че ние трябва да погледнем вътре в себе си, защото има нашата психика дуална мъжка-женска енергия. Какво е отношението с моя вътрешен мъж? Какви са те качества, които аз съм развила или които трябва да развия? Какво стои в моята сенчеста страна? Какво аз трябва да интегрирам в себе си, за света да ми го отрази в лице на партньор, например. Да? Така че заповядайте, разбира се, ще го сложа в моята страничка с повече информация, но ще бъде 3 месеца терапия, първи модул и може би ще има и втори модул още 3 месеца, така че предстои ни дълго, дълбоко пътешествие с много терапии, с много визуализации. Вие знаете, че в такива курсове аз обикновено не само говоря, нали, то е практика и правя терапии, но също ви давам обратна връзка на вашите рисунки, защото това е и арт-терапия, където вие трябва да рисувате след всяка визуализация, ако си спомняте. И ние ще следваме нови сфери, нови слоеве, нови конструкции, сценарии, така че това ще е много интересна тема, защото ще е първо от гледна точка, както казах, взаимоотношения между мъже и жени и как може вие да имате хармонични отношения, такива каквито мечтаете, какво вътре във вас трябва да се промени, за да видите вашата реалност по друг начин. И, както казах, 3 месеца терапия, ще изследвам всичко, какво се случва вътре във вас и всичко, знаете ли, тази реалност, която вие виждате в момента, тези пари, които имате в момента, тези взаимоотношения, всичко около вас, което виждате, е всъщност първо сътворено, сформирано вътре във вас. И това е толкова хубаво от една страна, защото разбирате, значи аз съм направила това, аз съм го сътворила, значи мога и различно, значи мога и по друг начин. Тоест, взимате отговорност за вашия живот. Вие не сте такава една жертвичка, която обстоятелствата и другите хора ме тормозят и те ме карат така да се чувствам. Не. Казвате, нещо вътре в мене, значи привлича ето такова отношение. Нещо в мене аз мога да променя, за да стане по друг начин. И когато вие кажете, или там ти кажеш, да, аз бях, аз го създадах, да, аз съм авторът на това, не никой отвън, да, който ми е виновен за тези глупости или за който ми е виновен за тази история, аз съм това. И тогава, най-вероятно, да, аз нещо вътре в мене има, което го излъчвам към света и той ми го потвърждава просто като огледало. Само тогава, запомнете, само тогава нещата ще започнат да се променят в живота ви, когато вие приемете това и поемете отговорност за това. И така, първата стъпка към промяна на нещо в живота ви е да станете, може направо записваме алгоритъм, да станете автор, на живота си и да кажете, да, аз създадох това, аз го създадах. И само когато поемете отговорност, като възрастен, като емоционално зряла личност, само тогава ще може да направите нещо по въпроса. И докато сте в състояние на жертва, винаги ще бъдете в състояние на жертва. Винаги запомнете, живота ще ви поднася повече от това, което се чувствате в момента. Света ще създаде със сигурност за вас условия, в които ще бъдете жертва. И когато поемете отговорност, поне за собствените си чувства и мисли, тогава може да станете и автор на живота си във външния свят. Виждате ли, това има много мощно влияние, радикално мощно влияние. Тоест,
поемете отговорност за всичко, което се случва в живота ви, преди всичко. И вижте какво означава то за мен, за какво ми служи това, защо аз съм го създала, какво иска да ми покаже, да ме научи. Дори да нямате пари в момента, дори, не знам, да ви липсва каквото и да е, не знам, здраве, което е една от най-големите ценности в нашия живот. Здраве. Не го възприемайте като край на света. Дори да сте се разделили сега с много близък човек и да мислите, че това е просто вау, живота свършва, аз съм разбит на пода. Не. Просто го погледнете, опитайте това, моля ви. Погледнете го отстрани и кажете, чудесно. Значи аз съм създал тази ситуация за себе си, да? За да мога да видя ограничаващите си убеждения, да видя какво се случва вътре в мен и най-накрая да го променя, най-накрая да живея свободен и щастлив живот. Виждате ли, когато човек поема отговорност за живота си, той започва поне да гледа какво е вътре в него, какви мисли има, какви чувства изпитва и след това какво прави с това. Защото много хора смятат, че някой друг отвънка им е крив. Тя ме изостави, тя ме предаде, казва някой мъж, клиенти мои. Или как аз съм виновна за това, че имам рак, там 4-ти стадий. Аз ви бях дал пример, мисля, че в курса, не знам вече къде говоря и с кого говоря, но аз имам такава позната, където има 4-ти стадий lung cancer, на дробовете рак. И аз, когато разбирам, се обаждам и си спомням този разговор. Аз дори го споделих, мисля, тогава имах същия ден, курс имахме, където жената казва, живота е толкова тежък, живота е толкова труден, живота е борба, виж какви неща се случват, живота е така. И аз просто в 15 минути беше това основната тема. И знаете ли, и аз се замислих и казвам, ако е първото, да, както на английски има the chicken or the egg, кокошката или яйцето, дали живота според тази жена е толкова труден и тежък, защото тя преминава през такива предизвикателства в живота си, проблеми, там съпруга и почина и така, или защото тя от детство има този сид, това семе посято в главата, че живота е страгъл, да, че живота е борба, че живота е труден. И всъщност света казва, да, разбира се, така е. Аз не мога да се противопоставя или да противореча. Забележете. И да, аз като психолог ще ви кажа, че е второто. Ще ви кажа, че нашите мисли и след това нашето състояние, което предизвиква тези мисли, създава тази реалност. И след като поемете, значи стъпка 1 беше да поемем отговорност. Нали така? Отговорност за това, поне за моите мисли и чувства, какво изпитвам вътре в мен. След като поеме отговорност човек за живота си, започва да наблюдава и вижда всичко, което се случва отвън. Следващото нещо, вижте, второто нещо, което трябва да направите е, знаете ли, когато искате ето такъв квантов скок или такава промяна в реалността, вие трябва да забравите миналото си. И това звучи крейзи, нали? Това звучи лудо, защото всички се опираме, за съжаление, на този минал опит и затова толкова терапиите работят и са важни, защото дават нов възможност на психика да види нов опит, нов вариант на нещата. И знам, че е толкова трудно и вие ще ми кажете, че това е невъзможно, но всъщност е възможно, защото когато вие се базирате само на вашия предишен опит, да, всички мен ме изоставяха, всички ме нараняваха, всички така, тогава какво ще се случва? Аз влизам в същото вътрешно състояние и разбира се ще привличам отново същото. И просто човек, базирайки се на своите привични чувства, на своите привични мисли, базирани на този привичен стар опит, тогава не може и въобще да говорим, че нещо може да се промени отвън.
И знаете ли как се осъществява този така наречен квантов преход, за който всички говорят? Как се постига такава радикална промяна в живота? Това се случва само когато вие промените реакцията си към случилото се в живота ви. С една дума, не само ви карам вие да забравите вашия стар опит и да допуснете, че има нещо ново и нов опит да вкарате в психиката, но трябва и да промените реакцията си към случилото в живота. Това означава, че трябва да промените всичко, което ви е било познато. Искате нова реалност? Не може да се опирате на старото вече. Просто новата ви реалност се крие в непознатото. В непознатото. Всичко, което познавате, там нищо няма да се промени, ако влезете в това. И знаете ли, Айнщайн има един такъв страхотен цитат, казва: правейки едно и също нещо отново и отново, не очаквайте нов резултат. Значи, тук точно за това става въпрос. Значи, искам вие да се научиш да промените реакцията си. Така може вие да трансформирате живота си. И, т.е. ако мога по друг начин да ви го кажа, така парафразирам по друг начин. Ако продължавате да мислите и да чувствате едно и също нещо, не очаквайте нова реалност. Само нова личност, вие да станете нов човек, буквално нова личност, това може само да ви доведе до нова реалност. А каква е тази нова личност, ще ме попитате? Да, и вече говорих за това. Това са нови мисли, нови чувства, нови действия, нови реакции към случилото ви се преди и случващото ви се сега. Това създава нова личност. И когато станеш нова личност, тогава, разбира се, като резултата заобикаля нова реалност. Ето толкова прост алгоритъм, да кажем. И когато казвам, че всичко е непознато, наистина, трябва да станеш различен човек. Трябва да се моделираш като един пластилин. Значи аз мога да съм такава. Мога да си позволя и да бъда, не знам, там, да се проявявам повече, мога да си позволя и да съм такава наперена, мога да си позволя и да съм глупава, и да съм, не знам, супер умна, и да съм всичко. Тоест, когато и интегрирам всичко в себе си, съм наистина цялостна. И когато вие започнете да живеете и да не ви е страх, защото тук много страхове ще излязат, разбира се, как ще удържа аз тези мои чувства, този дискомфорт, когато не знам, затваряла съм тая врата и тая врата от миналото и на къде сега? И то преход на къде сега, тук стоенето в непознатото, ще извади на повърхността много чувства във вас, които ще предизвикат дискомфорт. Обаче, ако вие се научите да се справяте с тези чувства, които винаги казвам, те няма да ви убият тези чувства. Те са във вас. Вие може да ги управлявате. Понякога хората се чувстват overwhelmed на български. Те се направо застлани такива прекалено много от чувства, не могат парализирани от чувства, да. Не знаят на къде, затова влизат депресии, влизат в апатии. А само ако си помисля, че чувството е нещо вътре в мен, аз съм по-голяма, аз мога да го управлявам, аз мога да остана с всичко, аз мога да остана с този емоционален дискомфорт. Мога да го преживея. Да, тогава мога да остана с непознатото. И един от много големите проблеми, които виждам, когато работя с клиенти, е, че те не могат да стоят в непознатото. Тоест, ето, този преход, за да стане, ви трябва да останете в непознатото. Новата врата още не е отворена, да. Не знаете на къде, обаче трябва да удържите вашите чувства. И така, трябва да разберете, че човекът, който си днес или си бил вчера, няма да ви отведе до това, което наистина искате. Защото ви искате нещо различно, да? За да постигнете това различно, трябва да станете различна личност.
И когато направите този скок, това правите такъв скок в неизвестното. И за да направите това, буквално трябва да забравите кой сте преди. Или по друг начин казано, не трябва да се опирате на стария ви опит, защото стария ви опит ще ви доведе до същите резултати. Просто толкова просто. Да? Трябва да забравите предишните си резултати или погроми. Трябва да всичките ви провали, всичко там, когато ви сте били изоставена, наранена, прецакана, измамена, излъгана. Трябва всичко това да го забравим. И това не е лесна работа, защото психиката се връща там и постоянно казва, там е все едно такъв, на психологията ни го казваме незавършен гешталт. Иска ревенж, иска, как се казва, Вали, на български думата ми излезе, иска отмъщение за това, да, иска правота, от нещата да станат равни, да накаже, може би, другия човек. А ако само го погледнете по друг начин, какво това ми носи на мене, защото това ми носи нещо да се развия, да науча някакъв урок, тогава може да го пуснем. Но не винаги става лесно, затова понякога или често ви трябва психолог, защото там аз давам, например, конкретни терапии, където това да се случи. Как може вие да погледнете и от другия човек, как от мястото му и как може вие наистина да стигнете до вътрешно състояние на дори благодарност, че това се е случило в живота ви, че може да го преодолеете и да продължите напред. И тогава вие с лекота може да го пуснете. И наистина просто трябва да забравите всичко. Тоест, искам да кажа, трябва да го забравите, ако ви кара да се страхувате, ако ви кара да се чувствате виновни или в срам, ако ви кара да се чувствате като провал, ви трябва задължително да го забравите. Какво е било? И просто на това да приемете, да, това е било част от моя път, част от някакъв урок и да стъпя на това, но не да го вземам като фактор за бъдещ резултат. Това, че е било, няма нищо общо с моето бъдеще. Вижте, когато някой, да речем, е започнал бизнес в миналото и сега иска, примерно, каква финансова свобода, да? Иска милиони, но не получава това. Тогава трябва да погледне към миналото си. Може би нещо не се е получило за вас в миналото и вие сега си мислите, ами ако отново така не се получи, това е за което говоря. То е стар опит. Ами ако отново загубя тези пари и когато човек е в това състояние, той, знаете ли, той е ограничен, защото той изпитва същите чувства, които е имал в миналото там. Страх, тревога, безпокойство, разбирате ли? И поради това, когато човек живее в миналото си, той няма как да създаде ново бъдеще. Той не може да бъде нов човек, не може да изпитва нови чувства. Той е свикнал да изпитва ето тези едни и същи неща, да живее в едни там, по един и същ начин, на едно и също място, да прави едни и същи действия. Да? Дори хората с такава рутина свикнали да ходят там по един и същ път, например. Всичко е едно и също. Виждате ли, когато всичко ви е познато, няма какъв квантов скок. Няма как да стане. Няма голям растеж. Защото вие се страхувате да влезете в това неизвестното, когато не ви е познато. А как мога аз да стана друга? Така че, трябва да забравите миналото си. Или по-скоро, не знам точно думата дали я забравяме, но не трябва да се опирате, така казано по различен начин, трябва да се опирате повече на вашия стар опит. Как да направите това? Знаете ли как? Първо, осъзнавате вашите мисли. Как аз мога да формирам нови мисли?
как аз мога от тези мисли след това да почувствам нови чувства. Как, знаете ли, да забравя миналото си. Как да направя такъв скок в неизвестното. И има един невероятен инструмент, за това просто най-добрия да кажа, който съм открила за себе си в живота. И този инструмент са ето тези терапевтични визуализации с символдрама, защото той е много джентъл, много леко работи в психиката. Минава всякакъв селф-саботаж, защото много хора има саботаж. Примерно, че им казваш, представи си мама тук как те целуваш и ти казваше колко си прекрасна и те обичаш и те казват какви глупости ми говори. Нямаше такова нещо. Тоест не може да види, няма как да преживее този опит на ниво фантазии. А чрез тази символ драма, чрез тези терапевтични визуализации, ние всъщност заобикаляме тези self-defense механизъм, такива защитни механизми на психиката, за да няма вътрешен конфликт. И аз мисля, че направих такива доста също големи скокове със самата себе си, благодарение на тях, защото точно днеска също говорих за това, че как много от моите курсове, които са в Фейсбук, видеята са абсолютно изтрити. Това е работа, смятайте това да създам такива визуализации, да подредя въобще мислите си, структурата на един курс, колко работа е, месеци наред и те просто са изтрити. Аз нямах никакъв, нали, това си е моя отговорност, че нямах никакъв бекап план. Тоест, нито съм ги записала на друго място, аз просто, защото за мен това, знаете, е като хоби. Аз просто наистина се кефя, такова удоволствие ми е да работя с вас, да сме наживо, да ви правя тези неща. И в мене нямаше никаква тревога или чувство да съм фрустрирана или нещо, когато разбрах това. И казвам, Боже, ако беше това преди 3 години дори само или 4, аз тях сигурно да се треса и да трепера това толкова много труд, да, който съм вложила. Просто го няма. А сега казвам, чудесно, това е възможност пак да направя втори поток и може би да допълня нещо, да добавя и по нов начин да стане този курс. И просто аз самата виждам моето си развитие, разбирате ли? И затова ви казвам, когато вие не живеете нито в миналото, нито в бъдещето, да, а в настоящето, само тогава може да направите такъв скок. Значи забравяме буквално за миналото, какво е било, да, това се е случило. И не отивайте към тревожност, защото това предизвика супер много тревожност, да, когато сте в бъдещето постоянно, ама какво ще се случи? Ох, сега аз няма да успея. Няма как тогава да има изменение на реалността. Вие трябва да присъствате тук и сега. Само състояние тук и сега на цялостност, на единство в себе си, т.е. на синхронизиране на трите ваши центъра. И ума, и емоции, чувства, душа, буквално и тяло, което има тази синхронизация. Само в този момент може да направите този квантов скок. Когато просто отвориш сърцето си, започнеш да чуваш себе си най-накрая, да. Започваш да действаш не само от логика, не от ума, не от страха, а какво ще стане, какво няма да стане. Не от тези привични чувства, които досега си изпитвала, а от сърцето, от душата, от това какво наистина аз искам, а от какво наистина аз имам нужда в момента. И тогава, разбира се, влизаш в това ново състояние. Да? Знаете ли, в физикс има такъв цитат да кажа similar attracts similar, т.е. подобното привлича подобно на български. Да? Тогава започваме да живеем с цялото си тяло. Не живеем от логика, от ума. Живеем с цялото си тяло, всяка клетка, тази нова реалност. И в моите курсове винаги помагам да разпознаете кои са те лимитиращи програми, кои са тези инсталации, кои са те убеждения, които носите може би с години, може би цял живот. Да? И изключително важно вие да се разберете с тях, да се разберете с това, което вас ви блокира все още да вървите напред.
И разбира се, изключително важно да предприемате и действия. Не си мислете само, визуализирах тук, промених състоянието си, да, много добре се чувствам така, чувствам вътрешно изобилие и нищо не трябва да правя. Просто така, ще седя и ще чакам, може би някой да ми почука на вратата, следващия, бъдещия ми партньор или не знам, там, бъдещия емплоер, който ще ме наеме на работа. Ние живеем в дуалистичен свят. Вие трябва да се научите да балансирате духовното с материалното. Да? Тоест, вие трябва да знаете кога и какви действия аз трябва да предприема, дори да са минимални. Но те, за да ви доближат поне една крачка до вашата реалност. Тоест, само вие да медитирате, визуализирате, няма да стане, момичета. Но действието, което трябва да дойде в норма, трябва да се породи като вътрешен импулс от това състояние, в което сте. Ако няма такъв вътрешен импулс, изчакваме. Изчакваме докато дойде, ето сега искам това видео, примерно, да направя с вас. Или, ето сега искам да отида, не знам, примерно на фитнес и да се запиша с персонал тренер да имам. Отвътре. Такъв импулс. Но когато вие успеете да влезете в това ново състояние, вие ще започнете да усещате себе си и да има този вътрешен импулс. Така че много е важно. И сега може да напишете вашето намерение. Ако искате ново ниво, пари, сядате и пишете, да? Добре, това е сумата, която искам. И тук много важно запишете чувствата, които стоят за това желание. Да кажем, когато искате пари, и аз мога да използвам собствения си пример, за мен парите аз ги свързвам с какво искам аз всъщност. Свобода. Искам свобода. Искам да не съм лимитирана във времето си. Искам, това ми носи, може би, увереност, стабилност, сигурност. Тоест, зад парите се крие друга нужда. Нужда от определени чувства и състояния, към които аз се опитвам да стигна, разбирате ли? Така за всяко желание. И когато влезете в това състояние и започвате първо да изпитвате тези чувства, всичко е наобратно, както винаги казвам. Не първо да отидете и да вземете тези пари, да ги имате в банката или да имате този мъж до себе си, тогава аз ще съм щастлива, тогава ще изпитвам тая сигурност и стабилност или каквото и да е. Не, всичко наобратно, момичета. Когато влезете в това състояние, започнете да изпитвате първо тези чувства, сякаш те вече съществуват във вашата реалност. Вие живеете през това. Да? Вие изпитвате точно сега това. И според законите на физиката, както казах, подобното привлича подобно. Когато изпитвате тези чувства, когато живеете в тази вибрация, в това състояние, подобното привлича подобно. Да? Вие ще видите как живота ви започва да се появяват нови възможности, нови хора, нови обстоятелства, с други думи, всичко ново ще започне да се случва в живота ви. Но запомнете едно нещо, когато правите такава квантова промяна или такъв преход, трябва да разберете, че много хора в живота ви могат да бъдат елиминирани. И това е, да кажем, такъв данък, който не всички също са готови да платят. Да кажем, да го нарека, аз го наричам данък върху вашия успех. Тоест, когато вие се променяте, вие вече не сте съгласувани с средата, която вие се намирате в момента. Вие вече сте различна, да? И вие ще се сблъсквате с ситуации, в които може би хората вече ще почнат да отпадат от живота ви. Вие няма да вибрирате на същата чистота. И това е нормално. Имайте предвид, че когато вие се промените, вашата реалност се променя, хората около вас се променят. Това е съвсем нормално, защото светът е пълно огледало на вас. И всичко, което се случва вътре в теб, ще се случва извън теб. Да? Затова бъди готова някои хора, някои проекти да
отпаднат от вашата физическа реалност. И така вие може да направите нов преход към нов живот. И какво друго е важно в квантовия преход, и приставам, за да мога да отговоря на въпроси, които имам. Какво друго е важно? Всеки път, когато правим такъв преход, каква е въобще основната тема? Това е тема за самочувствие. Помните ли в началото на видеото казах, че ще ви дам практика, за самочувствие? Ще ви дам практика, която мисля, че доста ще промени живота ви, ако направите наистина така честно със себе си. Защото самочувствието е основата. Това е основата, върху която се гради такъв квантов скок. Ако не цените себе си, ако вие не се чувствате достойна за тези нови неща, за такива нови резултати, не защото сте такава умна и такава готина и красива, а просто защото сте тук, просто защото сте родена, да, аз заслужавам. Ако нямате това вътрешно усещане в себе си, ако нямате това усещане, че да, аз имам право на това, да живея такъв живот, разбира се, аз мога да го избера. Аз имам свободата на избора и аз избирам такъв живот. Тогава, как вие ще учите в нова реалност? Вие постоянно ще чувствате, че нещо ми липсва, аз не съм такава прекрасна. Виж другите мацки в Инстаграм, такива някакви, не знам, правят шпагати, красиви моделки. Те имат мъже. Глупости. Аз съм ви казала, аз работя с модел Victoria's Secret. Момиче, което има абсолютно същите проблеми и травми и токсични отношения, както и момиче, което, не знам, в момента, примерно, работи в магазин. Магазин, където слага кашони, разопакова неща на рафтовите. Така че, това е вътрешно усещане. Колко аз съм ценна. Разбирате ли? И това е усещане. Аз съм ценна просто защото съществувам. Просто защото съм родена. Не защото съм някаква там невероятна genius, гений и съм толкова умна или толкова красива или там толкова 50 образования. Не, защото просто аз съм родена. И ако подходим към това от духовна гледна точка, дори от религиозна гледна точка, което аз не влизам обикновено, тогава обаче само искам да ви кажа като друг аспект на нещата, че всяка религия казва, че всяка душа, всеки човек е какво? Божие дете. Това означава, че и ти си част от него, че си негово продължение. И тогава как можеш да се съмняваш в себе си? Как можеш да мислиш, че си несъвършен? Как можеш да мислиш, че нещо не е наред с тебе? И да, хората ще ви отразяват как нещо не е наред с вас. Дори днес четах коментар. О, прекрасни думи, обаче това облекло не е ли за по-млади? Ама, колко интересно. Всеки отразява какво е в него. Това е в сянката на това момиче и просто бута го срещу мене. Разбирате ли? А вие трябва да разберете, че всеки е уникален по свой начин и че всичко е наред с вас. Давам ви позволение да знаете, че всичко е наред с вас. И всички ние имаме нашите слаби и силни страни. Да? Няма нужда да сме перфектни момичета в никакъв случай. Просто трябва да сме целички. Трябва да сме свързани с себе си. А самочувствието е свързано с това не да ставаме по-прекрасни, по-умни, по-идеални, а да приемаме нас такива каквито сме, с всичко. Тоест, когато приемем нашата сянка, това, което мислиме така, са го етикирали, може би хората, чуждо мнение на нашите родители за лошо. О, ти си такава, не знам, крива нещо, прекалено се проявяваш, къде си тръгнала или защо си толкова гневна, ти си impatient, например, какво е това, така нетърпелива и каквото е. Просто научете се да приемате това. Тогава нищо не може отвънка да ви разклати, защото да, такава съм. Прекрасно. И съм обичам такава дори. Разбирате ли?
Вие цените себе си просто защото цените себе си. Просто защото сте. И няма нужда да се цените въз основа на резултатите, въз основа на външен вид или финансово състояние, защото обяснявам, всичко това, към което се стремите, всъщност отдолу вие търсите състояние. Вие търсите стабилност, сигурност, да сте ценна, любима. И примахнете тази идея, че вашата ценност, вашата увереност зависи нещо от вънка. Не. Ако искате квантов скок, квантовия скок е когато кажем не, няма начин. Всъщност, аз просто заслужавам всичко това, защото съществувам. Да? Ако кажете, не мога, не, абсурд тук, не можете и да стане, да, или вътре не се чувствате достойна, няма как ви да отидете на нова реалност. Самочувствието е много дълбока тема, дори заслужава, може би, собствено видео. И както и да завършваме този лайв, че имам и въпроси, на които исках да отговоря. Имам горе-долу половин час, след това и аз съм се записала на пилатес да учивам. Вижте, какво трябва да се направи? Каква е същността на практиката, която искам да ви дам? Мозъкът ни често е фокусиран на нещата, които не можем да направим. Нещата, които не сме могли да направим в миналото. Да? И си мисли, по дяволите, не направих това. И това не се получи, и тук се провалих, и там се обърках, загубих и там. А човешкият мозък е фокусиран конкретно върху негативните ситуации, които са се случили в живота. И сега, вашата практика е, взимаме любим тефтер, или там пишете на някакви листи, дневник, каквото имате. Много добре е да имате такъв дневник. Всички момичета от курса винаги ги призовавам да имат дневник, да пишат тяхните осъзнавания и промените, които виждат от началото на курса до края. Така че вие имате такъв тефтер и записвате 50 постижения в живота си. И просто трябва да се съсредоточите върху това. Тук с intention, намерение, мозъка да се фокусира там, какво добро вие или добре сте направили в живота си. И те могат да се повтарят дори всеки ден, няма значение. Просто пишеме списък 50 неща, житейските ви постижения, където вие сте направили нещо добро. Да кажем, вие сте добро здраве, прекрасно, имам прекрасно здраве. Ако имате деца, имам 2 прекрасни деца, здрави, щастливи. Завършили сте университет, прекрасно, постижение. Там знаете английски, постижение. Прочели сте, 500 книги, постижение. Оженили сте се добре, постижение. Имате прекрасни приятели, имате добра среда, някакъв проект сте завършили, някакъв бизнес сте направили, пътували сте до някакви страни, някакво обучение сте завършили. Вие се развивате. Прекрасно. Така че, вашата задача е да фокусирате вниманието си върху това, което сте направили добре. Просто фокусираме вниманието, защото когато мозъкът ви се фокусира върху това, което е минало добре, той започва да си мисли, аз съм красив, аз съм красива, аз съм страхотен, или страхотна. И когато имате това чувство, това усещане, че всичко е наред с вас, можете да си позволите да направите нещо много по-голямо във вашия живот. Записвате така 50, както казах, постиженията си във всеки ден, продължение на 40 дена. Това е вашето домашно, момичета. И това на мен, например, наистина ми помогна да стана по-цялостна, по-самоосъзната, дори по-уверена в себе си. Защото нашия мозък абсолютно на автоматик се съсредоточава това, което не е станало както хората. Искала съм така, пък не е било така. Забравя, игнорира това, което е станало, това, което аз съм направил добре. Да? Така че, сега, разбира се, ще бъде чудесно, ако ви напишете коментар към това видео. Аз също мога да ви сложа отдолу малко повече, под това видео, малко повече информация за новия курс, когато дори му знам името, още не съм дошла с име.
Така че също може да напишете коментар какво най-силно ви направило впечатление и какво сте взели днес от това видео. И на мен това ме вдъхновява също да продължа. Може да ми дадете и идея дори за ново видео, там където вие имате някакви предизвикателства, нещо не се получава, някаква идея за дори нова тема, която на вас ви е интересна. Така че ще чакам с абсолютно нетърпение вашите коментари. Също споделете, както казах и в началото, като енергиен обмен това видео с ваши приятели, с ваши роднини. Много ще се радвам за което. И ще отговоря на въпросите, които получих. А вие, ако имате още въпроси, пишете, докато отговарям. Да, това отговорих за книгата. Момент. Дали има нещо, което съм пропуснала, само поглеждам и отговарям на въпросите, които имам. А вие, ако имате коментар, въпрос, задавайте смело. Добре, момичета. Не виждам въпроси тук. Мисля, че... ето виждам. Дианка казва. Да, това да забравим за миналото си, мисля, че се постига, когато отношението ти към нещата от миналото, колкото и неприятни да са били, когато си ги преработил и в днешния ден отношението ти е на неутралност. Да, случило се, но това ми е помогнало да стана по-добра в друго нещо. Тоест, вече се вижда какво е изградено, а не какво те е отнето и няма болка. Не бях се замислила, че така всъщност забравяш миналото. Вече 3 години от курсовите ти, Нели, ние вече така мислим и живеем. Много благодаря, Дянка. Да, така е. Просто ви отивате на ново ниво на осъзнаване и разбира се, да, тогава за вас става това норма, новия живот, норма, защото няма тези граджес, т.е. такова съпротивление към това, което се е случило, а има дори благодарност. Това ме научи на нещо. Благодарение на това аз стигнах до тук. Благодарение на това аз постигнах това или онова. Така че съгласна съм, че дори просто много момичета вече може би не разбират, но как това е един от резултатите. Няма такова съпротивление или такава болка там към това, което се е случило. Аз се разрешавам, защото заслужавам. Чудесно, да. Просто го запишете го в коментара, просто си го сложете, не знам, пред огледалото. Но само за това, че сте родени, само за това, че сте съществувате, не за това някакви постижения, че сте имали. Добре, не виждам други въпроси, така че отговарям на въпросите, които получих. Така, питат. Нели, защо при някои хора терапиите дават бързи резултати, а при други трябват години, за да се постигне желаното състояние? Така, отговарям на въпроса, момичета. Гледам да се включа във времето, поглеждам часа. Вижте, защото всички хора нямат еднаква вътрешна готовност. Някои са озрели, да, в момент, в който се започват работа, започват да разопаковат определени травми от миналото или поглеждат към някакви сценарии, модели, които са хванали. И много лесно, защото има това осъзнаване и вътрешна готовност, са готови да влязат на друго ниво. А други, много хора са още в защита. Те са в страх. И те са в идентификация с старото аз, това, което говорих. Опират се все още на стария опит. И терапията действа, когато психиката е готова да пусне старото. Ето пак отново стигаме до това. Да пусне старото, а не когато трябва. Когато вие така мислите, че трябва. С една дума, вие трябва да има тази готовност вътрешна да пуснете старото, да спрете да се уповавате на стар опит. Добре, следващ въпрос. Защо в живота не може да се запази същото усещане на лекота, любов и спокойствие, както по време на практиките? Или се губи много бързо след това? Благодаря ти, Нели. Вижте, защото практиката е като контейнер, си представете, а животът е поле за интеграция. Това, което вие континирувате, интегрирате във вашата психика, трябва да успеете да го преживеете или да започнете да го използвате във вашия живот. Това не става по магичен начин, като магическо хапче, няма такова, но става с опит.
лекотата в практиката е преживяване. Да, лекотата в живота е умение. Това умение, скилс, които вие можете да се научите. И разликата е в интеграцията, да, разбирате, не в самата практика. Тоест, колко аз мога да интегрирам този опит, колко аз мога да взема ресурс от тези терапии и да ги задържа. Затова много често, когато дори правим терапия, аз ви казвам, сега психиката ще има ресурс, седмица-две, след това отива пак надолу, ако няма мейнтнес, ако няма това поддържане. Тоест на вас ви трябва отново ресурс да дадете на психиката. Затова терапиите работят прекрасно, но трябва да сте последователни, да е consistency, да не се отказвате. Добре, трети въпрос. Какво дава сила на човек и как да развие увереност, което да му носи лекота, за която говорите? Защото се оказва, че това да си в състояние на лекота не означава да ти е леко и да щракаш пръсти. Супер въпрос, да. Сила дава единствено вътрешната честност. Тоест, когато се научиш да живееш в съзвучие със себе си, а не според очакванията на другите. Тоест, увереността не е удобство, не е лекота без трудности, а тя е усещането, че ще се справиш дори да ти е трудно. Разбирате ли разликата? Не, че няма да има предизвикателства, не, че живота няма да ви постави в обстоятелства, срещни с хора, които да ви тригърват по някакъв начин, където вие да се чувствате, че ви е трудно да продължите. Но не, просто това е едно вътрешно усещане, увереност, че каквото и да дойде към мене, аз ще бъда първо себе си. Аз първо няма да предам себе си. Аз ще съм синхрон със себе си. Аз ще слушам себе си и ще реагирам от тази позиция. Да? Когато аз не предавам себе си. И тази лекота тогава идва в тая вяра, в тая опора в себе си. Добре, четвърти въпрос. Изграждането на вътрешни психологически граници със себе си и другите не ни ли пречи да се свързваме с тях? Нали това е смисъла на човешкия живот за единство и любов? Предварително благодаря, Нели. Не. Вижте, границите се поставят, за да бъде връзката чиста, а не хаотична. Когато имаш граници, може да даваш любов, без да губиш себе си. Много момичета, много клиентки, с които работя, те просто губят себе си във връзката, в отношенията. Те спират да разбират, коя съм аз, какво е моето, какво на мен ми носи удоволствие. Те се разтварят във връзката. Ето това дори не мисля, че е връзка, която удовлетворяваща нито за един, нито за другия. Защото другия човек също вижда това и вие губите ценност в неговите очи. Вашия валю, вашата ценност пада като жена. Така че, първо се научете да бъдете вярна на самата себе си и когато имате правилни граници самата себе си и вие може да ги отразите с човека до вас, човека усеща енергийно и той уважава това. И всъщност той цени това. Защо? Защото вие цените себе си. Защото той ви е огледал. Така, пети въпрос. Навсякъде се говори за програми за самоунищожение, които ние сами следваме. Дават се съвети за почистване, лекуване, стъпки, които да се следват. Вие какво мислите за това? Как да постигна такова състояние, което на мен да ми служи, да ми е добре, като не влизам в противоречие с духовни принципи и норми, или просто това е начин на мислене? Да кажа тук. Изчистване е думата, която хората използват, когато описват момента, в който психиката им спира да повтаря стар автоматизъм. Няма духовно противоречие, има само избор. И прави това, което те връща към себе си, а не това, което събужда вина или страх. Тоест, тук много ясно и добре трябва да разберете отново, коя съм аз. Не да се ръководите от какво другите искат от мене, как другите виждат това или какви съвети те ще ми дават там да се почиствам или не знам, да следвам еди си какви примерно учения или не. А не, вие
искам да се научите да правите тези избори самостоятелно, без другите да ви влияят, да видите кое на мене ще ми помогне аз да израсна като личност, а не какво другите смятат, че е добро или лошо. Просто отново връщане към самата себе си. Така, как да се фокусирам върху себе си, когато имам толкова много проблеми за решаване с другите хора около мен и това ме кара да лягам вечер в пълно изтощение. Благодаря, Нели. Тук бих казала конкретно бърз отговор чрез приоритети. Научете се какви са вашите приоритети. Не можете да спасите всички, когато вие сте празна. Нали така? Няма как да стане. Твоят фокус е първо твоето тяло, да, твоите граници, твой ресурс, оттам нататък решаваш другото. Тоест, вие решавате проблеми от позиция аз съм напълнена, аз съм в изобилие. Само тогава може да помагате на другите. Когато вие сте изтощена, изтормозена, няма какво да дадете и на другите хора. Така, моят въпрос не е ли е личен? Ако е възможно да отговорите, виждам, че има още малко въпроси, да, момичета ще ги отговорите. Добре, личен може да отговорите. Когато сте в трудна ситуация, как минава един ваш ден? Имам предвид фокуса върху вас на практика, как изглежда. Благодаря. Окей, когато имам труден ден, правя следното, пак приоритет, да. Правя само най-важното. Най-важното. Махам всичко второстепенно, давам си пространство и време, слушам тялото си, не се насилвам за абсолютно нищо и успявам да стоя с моите чувства. Тоест, каквито и да са чувства, тъга, мога да плача, нямам страх от това. Дори всъщност тъгата е един от признаците, между другото, на зряла психика. Това съм ви го казвала в някои от курсовете. Когато има зрялост в човек, той може да остане с всички чувства и да ги преживее. Дали е тъга, дали е гняв, дали е чувство на вина, срам, всичко. Така че аз просто стоя с моите чувства. И често давам си наистина време да ги преживея, да остана с тях и след това, когато съм готова, слушам наистина много тялото си за следващата крачка или за следващото действие. Не се насилвам. Добре. Следващ въпрос. Купуването на различни курсове за самопознание не е ли вид шопинг още и още да станем по-перфектни? Благодаря. Да, стават шопинг, когато купуваш, за да се поправиш, защото нещо не е наред с теб и ти трябва да се поправиш. Но те не са, когато взимаш само онова, което резонира с твоето развитие. Знаете ли, много е важно тук да се учите, т.е. да има това развитие във вас, а не да бягате от себе си чрез ученето. Нали виждате разликата? Не бягайте от себе си, а просто вземайте, за да станете better version of yourself, да станете по-добра версия на себе си. Така, 9 въпрос. Аз вече си обърках. Един учи как се диша, друг как да се трансформираш, трети как по фън шуи да се поставиш леглото в спалнята си в синхрон в Вселената, четвърти как да направиш квантов скок, на кое да вярваме. Добре, това малко ме разсмя, момичета. Вижте, вярвайте на този, който те връща към теб. Отново казвам, не към зависимост от методи. Няма нужда. Не искам ви да ставате зависими, защото той говори едно, хайде да го послушам и на него да съм удовлетворен, този друго. Вижте кое резонира с вас. Всички техники, да кажа, са графити върху една и съща стена. Смисълът е да намериш собствения си път, не универсална формула. Намериш точно твоя път. А каква е моята мисия? Какво е моето предназначение? А кой е моят човек като партньор? Кое е моето? Не кое е добро, лошо. Аз стоя винаги далеч от такива понятия. А кое е моето или кое не е? Добре, виждам, тук имам още един въпрос, само да погледна преди от вас, момичета. И приключваме. Така казва Ана, казва. При възпитанието на децата уж знам всичко на теория, а в ежедневието ми е много трудно на практика. На теб ти е трудно на практика, защото ти не можеш да влезеш в това състояние. На, примерно, състояние на спокойствие, състояние на такава една мъдрост, където ти можеш чрез твоите реакции и поведение да предадеш това на сина ти, на децата ти или там дъщеря ти. Когато ти си в такова стабилно емоционално състояние, децата ти ще го прихванат от тебе като копи-пейст този модел. И те
с това ще растат. Когато обаче ти не можеш да удържаш собствените си чувства, как искаш да удържаш чувствата на децата? Първо се научаваме да удържаме нашите чувства, след това ставаме толкова стабилни, че, както винаги съм ви казала в курсовете, може да удържате чувства на всеки един, и на децата, и на партньора, и на боса, и вие разбирате каква е тяхната ценност и каква е тяхната нужда. И ви може да закриете тази нужда преди дори детето да си отвори устата. Но вие трябва първо да се научите как това да правите със себе си и второ да разчитате нуждата на другия човек. И може би детето там хленчи и реве, защото има нужда от внимание. Окей, няма нужда да се стига до този тантрум. Аз мога да закрия тази нужда преди това да се случи такъв тип поведение. Ако това се случи, каква ще е моята реакция? Така, че да имам правилни граници с това дете, то да ме чуе. Как може да ме чуе детето ми? Да, когато аз първо чувам себе си, отново той ме е огледало, да, когато аз не се предавам, аз съм абсолютно с правилни граници със себе си, детето усеща и то няма и да ви ги прекрачва, няма и да се опита. Но отново работата е вътрешна във вас самите. Така, още един въпрос тук бях видяла, мисля някъде, момент. Да. Двамата са тинейджери. Малко момче и аз вдовица. И няма мъжки пример. Без мотивация за нищо е той. Добре. Значи, първо, тук аз усещам като се едно чувство на вина от твоя страна, Ана. Че да, аз съм сама, това се случило, възпитавам два тинейджера и ми е трудно. В никакъв случай не искам да изпадаш тук в позиция на жертва. Такъв е живота ми, нали, с една дума, такива карти са ми раздадени от съдбата. Не, напротив. Ти си сътворила и това, имаш две прекрасни деца. Неговата мотивация, момчетата, първо да кажа психологична гледна точка, той е тинейджър. Значи в момента на него приоритет му са social skills. И трябва това да е приоритет. Не е неговите оценки, не е някаква супер мотивация. Мотивацията трябва да дойде по-късно. Особено при момчетата в университет по-късно. Те са по-бавно, всичко става. Сега, ако те имат приятели, ако имат правилни social skills, това е прекрасно. Това гледай, като да кажа такива определени камъчета, с които ние, нали, такива майлстон на английски, дори не знам на български как се казва, мили, които те трябва да преодолеят, да, трябва да преминат. Така че ако той има social skills, всичко е окей. Спрете да изисквате от децата или да прехвърляте на децата вашите страхове. Аз съм сигурна в момента ти ми пишеш това, защото имаш страх. Леле, той няма мотивация. Значи той един недодяван ще стане, такъв един провал ще бъде. Боже, той няма мъжки пример. Значи той такъв ще стане, такъв и такъв. Не. Значи научно е доказано, че когато децата растат с един адулт, един възрастен, който дава любов, дава обратна връзка на децата, дава подкрепа, абсолютно децата израстват като зрели личности, адекватни, успяващи в живота. Така че просто това са твоите страхове. Помисли откъде идват тези страхове. И аз въобще като слушам майки, когато работя на индивидуални, например, понякога наистина казвам ви, косата ме настрахва, защото такива негативни сценарии аз не бих, дори и в най-така голямото си въображение, не бих дошла до такива сценарии, където те ми казват: той ще влезе в затвора, той ще стане такъв драг адикт, ще започна наркотици да взима. И аз седя и казвам: къде е вярата ти в това дете? Той идва от тебе. А ти, значи, такъв един кратък, бърз съвет, преди да спрем видеото, вместо да имате тези страхове към децата си, започнете да вярвате в тях. Те идват от мен, значи няма как те да са провал. Те ще успеят. Разбирате ли това? Вие ще излъчвате енергийно и това ще четат вашите деца. И те на тази база ще започнат да изграждат тяхния живот. Мама вярва в мен. Ама как така? Той по друг начин не може. С една дума, това е нормата.
Както моята дъщеря казва, знаеш, аз дори не разбирам как другите момичета, примерно, влизат в някакви връзки, които там ги бият с някакви наркотици. Казва, аз не мога, мен в моето поле вика няма дори едно момче, което не е от класно семейство, което не е такъв супер успял. И те казват, Ана, това само ти, нали? В смисъл, за теб това е нормално. Да, за нея това е нормално, защото такива невронни връзки има изградени. Защото от малка, как по друг начин? Ето това трябва вие да пределите на вашите деца. А как по друг начин? Че естествено, че съм успял. Естествено, когато вие спрете да проектирате вашите страхове върху тях. Окей, това мисля, че стана ясно. Добре. И разбира се, научите се да удържате вашите чувства, за да може да удържате и чувствата на вашите деца. Еми казва, Нели, а как да освободим мислите на подсъзнателно ниво? Много добър въпрос. Защото, знаете ли, подсъзнанието ни, както казах, управлява нашата действителност, нашата реалност. А за да може да разберете какво е в подсъзнанието ви, вие трябва да започнете да се свързвате с вашите чувства. Те са най-големия барометър това какво се случва с вас. Когато, примерно, имате чувства, изведнъж вървите и там виждате някаква мацка с голямо деколте, червено червило и започвате чувствате паника атак. Да не казвам думите тук на лайфа, лоша, ужасна и така, може ли? Значи, какво означава това? Във вашата сянка стои, във вашето подсъзнание стои тази забрана, аз да съм такава, това да не си позволявам, аз не съм го интегрирала в себе си и това го отричам. Отричам го в другите. Или, примерно, партньора ви е гневен. Значи, какво стои във вашето подсъзнание? Забрана, ви да сте такава. И това ви тригърва, това ви провокира, защото вие виждате, той е такъв гневен, крещи и това вас ви провокира. Тоест, вие не можете да оставите човека да е отговорен за собствените си чувства и ви да се отделите и кажете, когато ти се успокоиш, ние ще говорим спокойно. Аз така нещо не чувам, като ми се крещи, но не да ви тригърва. Разбирате ли разликата? Ако ви тригърва това нещо, означава отново, това е вашата сянка, това е вашето подсъзнание, където вие не си разрешавате това и вие все едно се откъсвате такива части от вас. И аз много често давам пример за това как ние живееме този живот полуцели. С една дума, с едно бягате един маратон с един крак, една ръка. Така бягате и в живота. Защото много от нещата сте ги етикирали като лоши. Не мога да съм гневна. Не мога, трябва да съм доброто момиче. Трябва така да съм угаждаща. Не мога да бъда, примерно, да говоря високо. Леле, не, това не е правилно. Не мога да съм меркантилна. Как така ще поискам подарък от мъжта, че ще ми кажат сега такава, ти ескортка ли си меркантилна? Какво означава това? Вие тези части ги отрязвате от вас. Не, такава не мога и такава не мога. Юнг казва, всъщност това е така наречено сенчесто пространство в нашата психика, вие ги бутате там, защото вие сте ги етикирали някога или мама, татко, като лоши, като не, това аз не мога да бъда, не мога да си позволя. И тогава живота ви ще дава такива събития и хора, за да изкарва във вас тези чувства. Значи, когато има такива интензивни чувства, такъв емоционален дискомфорт, това стои в подсъзнанието. Трябва да го изкараме на повърхността, да кажа, да се осъзная, това нещо вътре в мене, аз или се забранявам, това нещо вътре в мене, което не съм допреживяла, някакъв гещал, който не съм затворила аз, нещо, което психиката ми, иска там да се изликува, защото тенденцията на психиката е да затвори тези гещалти, да изликува това. И така ви изкарвате, това ви е барометъра, когато има интензивни чувства, емоционален дискомфорт, когато има фрустрация. Вие изкарвате това на съзнателно ниво и тогава работите с това. Да? И казвате, къде ми беше забранено? Кой ще ме нарече глупава, грозна или там, не знам, проститутка или каквато и да, ако аз така се проявявах и се държах. Ето там беше. И кликва във вас. 1+1 е 2. Разбирам, значи, защо това мене толкова ме тригърва и ме дразни. Разбираемо, нали? Надявам се. Това, когато изкарваме от подсъзнанието. И разбира се, това го правиме вече в терапии. Затова ви трябва, ако искате да не ви кара живота на колене, а ви да сте проактивна преди живота да ви сложи на колене, вие да изпитвате такива ужасно интензивни чувства и дискомфорт,
това волонтирали, т.е. доброволно ние влизаме във вашата психика и гледаме натам в тези курсове. Доброволно влизаме в тези травми. Доброволно допреживяваме нещата и затваряме, тези гешталти. Добре. И последно, защото видях 11:30, какво ми пише тук един коментар на момиче, мога да го сложа дори долу под видеото, казва: скъпа Нели, видях, че до вечера имаш лайв. Аз лично нямам въпроси към теб, защото след няколко курса и ретрита с теб, вече си отговарям сама на въпросите. Търся си моите отговори, вземам си решенията и си ги следвам. Това ми носи радост в деня да преминавам и през нелеки периоди, но вътрешното състояние на увереност и центрираност, което постигнах с твоя помощ, ми е стабилно и е най-ценното, което постигнах. Всичко, за което говориш и ни учиш, е наистина така, за което безкрайно ти благодаря. Пожелавам ти успех. Хората имат нужда от твоите отговори и най-вече от твоите практики и терапии, които променят съдби. Но наистина трябва време психиката да опознае новото. Преди да те срещна, задължително всеки ден правих йога, дишах, слушах водени медитации. И когато трябваше да го живея този живот, не ми се получаваше. Тревожността ме завладяваше и обезмисляше това, което правех преди това. Сега съм свободна. Ако ми е кеф, ще правя. Слушам тялото си, знам какво ми говори. Дано повече хора те слушат, защото ти не само учиш, но даваш свобода, сам всеки да намери своето, без да следва стъпки, принципи и така нататък, които мисля от позицията на днешния ден само усложняват нещата, не помагат. А като се сетя за рисунките с недоминантната ръка, Боже, анализа, който правеше, ме спираше дъха. Сякаш ти беше моята душа. Това беше много ценно. Много благодаря за всичко. Да. Такива коментари, момичета направо могат да ме разплакчат. Сега, тук да не тръгвам да рева на този лайв, но супер много съм ви благодарна за всички тези прекрасни думи. И да, на този нов курс също аз ще интерпретирам вашите рисунки и също ще влизам във вашата душа. И конкретно в целта ще ви казвам какво се случва с вас. Така че благодаря от сърце за тези думи, наистина. Но смятам, че истинската работа се свършила ти, която и да си. Аз само просто отворих пространството, в което ти да чуеш, да се центрираш, да се върнеш към собствените си сили, да. И толкова много се радвам наистина да усещам въобще тази зрялост във всички момичета, които са с мен от вече близо 4 години стана, да. Тази свобода, която вие имате вече, това вътрешно спокойствие. Това най-красивото доказателство според въобще за мен е, че психиката ви е интегрирала ново, то, за което говорихме днеска, че вече вие не действате от страх, момичета, много момичета, знам кои сте ви знаете кои сте, че не действате от страх, а вече действате от осъзнат избор. И да, аз постоянно получавам такива коментари, за които супер съм ви благодарна. И вече искам всички вие да стигнете до този момент, до това място, където вие да не копирате техники, да? Няма нужда, а да живеете себе си, да живеете през вашия център. Това е истинското пробуждане, да? Това е този квантов скок, за който говорихме днес. Така че много ви благодаря на всички за доверието, въобще за това, че вървим този път заедно, защото аз се уча от вас, както и вие от мене. Аз самата израствам и затова всеки курс аз надграждам и съм нова, защото просто аз самата вървя към това развитие. Докато сме живи това, да, ние така ще се развиваме, ще се надграждаме и ще отиваме на ново ниво. Така че благодаря ви, че ви има, момичета. Ще ви чакам на новия курс януари. Може би преди това ще направя семинар преди новата година, защото много хора ме питат за желания, как да сбъдваме желания, въобще какво се случва. Как, например, аз дори на курса разказах как моята дъщеря сбъдна абсолютно целия си карта на желания, всичките си там, какво беше лепила и беше много интересно, защото тя е с такова отворено сърце. Няма този стар опит, за който говорих, на който вие да казвате: о, не, това не стана, аз се провалиха, как така на мене. А просто когато сте си ни такива отворени очи, грещи, всичко се променя и вашата реалност става нова. До нови срещи, ще пиша и за семинара, който ще проведа преди нова година.
и за новия курс, който ще е много интересен, много терапевтичен, много интензивен и с нови терапии. Целувки на всички, много ви обичам и до нови срещи, момичета!